Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху актуалните теми. Експерименти с Конституцията. Има ли риск да се претупат промените? Питаме професор Пламен Панайотов и още. Държава пред разпад или пред възход? Говори политологът Калоян Методиев. Ще взривят ли управляващите бюджета на държавата? Ще разберем от професор Александър Томов на финала. Шенген срещу мигрант. Каква сделка ни предложи Австрия? Подробностите разискваме с доцент Милен Иванов. Време е да започваме. Експерименти с Конституцията. Има ли риск да се претупат промените? Питаме професор Пламен Панайотов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Ще добре си заварили. Спазят срока депутатите до Коледа да имаме променена Конституция, въпреки че било грях, каза Чолаков днес, да се правят такива промени преди празниците, но те пък ще ги направят. Събота и неделя ударно ще заседава комисията. До сряда трябва да бъде окончателното гласуване идната сряда. Според мен само по себе си в бързината на приемането на каквито и да е промени в законодателството няма грях. Въпросът е те да са достатъчно обосновани и съответно приемливи за по-голямата част от обществото, ако става въпрос за промени в Конституцията. И аз затова възприемам думите на господин Чолаков по-скоро метафорично, с оглед на това, че по същество, даже тези, които предстои да гласуват тези промени на второ и трето четене, не са съвсем наясно какви в крайна сметка ще бъдат текстовете, които ще бъдат гласувани. В този смисъл, този кратък срок наистина буди основания за съмнение и за недоразумение относно това, което ще се случи. Професоре, защо толкова бързат депутатите да спазят срока, поставен от тях преди няколко месеца? Чух и от правосъдният министър, че би било по-добре да е до края на идната година. Имам предвид до края на януари идната година. Откровено казвам, и аз нямам разумно обяснение защо се слага такъв акцент в бързото приемане. Според мен акцентът трябва да бъде по същество относно това, което достатъчно в публичното пространство се изяви вече като публично говорене относно рисковете в случай, че текстовете бъдат приети и на второ и трето четене по начина, по който те бяха приети на първо четене. Ще бъдат изчистени, казват от Продължаваме промяната демократична България. Те първо трябва да разберем те какво ще предложат и ще ли да се съобразят с препоръките на Венецианската комисия. Дай Боже това да е така, защото наистина има според мен вече яснота, че една немалка част от предлаганите промени ще отпаднат изобщо. Остават по съществото е да се каже да се разискват промените, най-вече свързани с съдебната власт. Кои са според мен така рисковите неща, свързани с промените такива, каквито ние ги знаем до момента? Да, кои са спорните моменти в така предлаганите промени? На първо място, според мен, има голямо разминаване между твърдението, че онова, което се е случвало досега зад кулисно, занапред няма да се случва. Именно да има политическо влияние върху прокуратурата, осъществявано не през законите, както е характерно за правовата държава, а осъществявано с оглед намеса при разрешаването на икономически или политически интереси. И това, което на практика се предлага като текстове. Защо? От една страна се твърди, че занапред това няма да бъде така, а от друга страна политическата квота в Висшия прокурорски съвет е с мнозинство по отношение на квотата, която се излъчва от прокуратурата. Това означава, че сме отново на принципа, но вече, ако мога така да се изразя, узаконен, че който поръчва музиката, той ще определя и музикантите. Което означава повече политизиране. И то политизиране, което ни се заявява през Конституцията. Тоест, да няма никой съмнение. Това не е опасно, професоре? Това, което се прави, нали? Искахме съдебната власт да е независима. Това прави ли я по-зависима, когато, нали, казахте преди малко, който си плаща, той поръчва музиката?
Категорично да, според мен нещо повече във връзка с вашия въпрос ще направя едно допълнително уточнение, което според мен е втори основен проблем в тази сфера. Сега, вярно е, че във Висшия съдебен съвет квотата на съдиите е далеч по-голяма, отколкото политическата квота, в отношение 10 към 5, на което се твърди с основание, че има логика съдебната власт в тази част да се счита независима при формирането на кадровата политика и нейното провеждане. Но се забравя, че прокуратурата по конституция, това няма да се промени, е призвана да повдига и поддържа обвинения по наказателни дела от общ характер. Това какво означава? Следва да се има предвид, че наказателният процес се състои от две фази – досъдебна и съдебна. Досъдебната фаза, вярно, е подготвителната фаза, но тя е решаваща от гледна точка въпросът кой в крайна сметка прокуратурата ще предаде за съдене и кой няма да предаде. Следователно, може и да имаме независима съдебна власт, но ако нямаме независима прокуратура, това означава, че политически ще се предпоставя кой ще бъде съден и кой не. Тоест се обезсмисля наличието на независим съд. Което какво значи? Отново ще видим политическа бухалка. Поредната такава в лицето на прокуратурата ли? Или е силно да ви го задам въпрос по този начин? Ами не, но то, ако така се приемат, нали, промените, то ще е предпоставено, както се казва, по конституция, че този, който има мнозинство, излъчило съответната политическа квота, очевидно ще има и механизмите и възможността, ако прецени, че някои от представители, излъчени от тази квота, не отговарят на очакванията, които имат от мнозинството, ще може да бъде сменен. Сега академичната общност беше попитана и за това, и за други текстове. Сега попитаха ли ви отново? Ще бъдете ли поканени събота-неделя на тези ударни заседания, в които бързо ще се гласува, приема, ще се предлагат промени, прецизирани текстове? Ами откровенно казано, надявам се този път и специално за събота и неделя, ако включа и в известен смисъл шега в цялата работа, да не бъдем поканени, защото начинът, по който се процедира до тук, говори съвсем ясно, че тези обсъждания се правят проформа. Не за да действително се обсъди по същество какво до тук е предложено и как би могло да се подобри, а по-скоро да се каже, ето на, ние проведохме 1, 2, 3 обсъждания, включително с представители, нали, на научната общност. Те ни казаха своите критики, ние не им обърнахме внимание, защото то финално е така. И това в крайна сметка води наистина до неефективност на тези обсъждания. Особено ако те са предпоставени от срокове, които не предполагат даже обективна възможност да се преосмислят някои от нещата, като се преценят аргументите за и против. Една част от тези текстове, които обсъждаме сега с вас, ще бъдат атакувани в Конституционния съд. И вече имаме заявка от БСП и от Възраждане. Какви са хипотезите, ако Конституционният съд реши, че тези текстове, гласувани ударно, са противоконституционни? В каква ситуация ще се намираме? В конституционна криза? Ами това според мен ще доведе до повод да се каже вече и на политически език. Ето на, ние ще трябва да преосмислим някои от нещата, за които не си дадохме сметка по-рано. Но предпоставянето на такова приемане на промени и то в Конституцията, което евентуално би довело до обявяването им за противоконституционни, според мен не говори добре за политиката в тази област, която се осъществява в момента. Искрено се надявам, все пак, макар и късите срокове да чукат на вратата на управляващите, те да имат смелостта и отговорността да си дадат сметка за отправените критики, в това число и от Венецианската комисия, и като отчетат тези критики, да могат да се справят. Но дай Боже. За толкова кратко време звучи ли логично да могат да се справят, така че тези текстове дори да бъдат атакувани в Конституционния съд, защото те ще бъдат, след това да не паднат? Ами не бих искал да предпоставям отрицателния отговор, макар и той да е най-логичният при такава ситуация,
Но все пак нека видим, защото аз поне до тук съм с усещането, че дори и тези, от които се очаква да гласуват на второ и трето четене, към момента, към днешна дата, те не са съвсем наясно точно с какво съдържание ще това бъдат текстовете. Това не е ли плашещо? Когато трябва нещо да се гласува след седмица, когато ще се работи извънредно и да не си наясно какво гласуваш, тук става въпрос за основния закон. Ми съгласен съм изцяло с това, но в крайна сметка нека им дадем възможност да стигнат до край, както те намират за добре. А това, което правят, не ми отговорихте на въпроса, предпоставка ли е за конституционна криза? Представяйки си, че тези за конституционна криза, според мен, не. Пресилено е, добре. Да. За конституционна криза не. Но за възприемане на разпоредби, които изначално будят съмнение и се очаква евентуално част от тях да бъдат обявени за противоконституционни, наистина не виждам никакво разумно обяснение. Отнемането на президентски правомощия. И това ще бъде гласувано, по всичко личи. Стъпка в каква посока е? Ами откровенно казано, що се отнася до гласуването на промените в тази част, пък съвсем нямаме основания да гадаем какво в крайна сметка ще излезе, защото има най-различни публично оповестени варианти от страна на управляващите в момента, но така или иначе не сме наясно докъде ще стигнат. Така че нека изчакаме и да видим както въпросите свързани с двойното гражданство, така и въпросите свързани с служебното правителство. Да. Всичко това са, разбира се, важни въпроси за българската държавност, но нека видим в крайна сметка какво евентуално и дали въобще ще бъде подложено на гласуване на второ и трето четене. Това предстои да го разберем, но ако се върнем на служебния кабинет, ако бъдат гласувани така предложените промени, като че ли има консенсус у политическите партии за това да се ограничат президента, да ограничат правомощията на президента, тогава какво? Той няма да може да назначава служебен премиер. Измежду трима ще се избират. Чухме Певски да казва, ето, тук ще разширим, вероятно ще бъдат повече от трима тези, които могат да бъдат служебни премиери. Ами ако останат така нещата, наистина те ще породят, според мен, поне основания за допълнителни недоразумения. Да си представим, да речем, че бъде излъчен за премиер председателя на парламента. Ами от друга гледна точка, логиката изисква да си дадем сметка, че под негово председателство са осъществени заседанията на парламента, при обсъждане на отделните варианти, при връчването на всеки един от възможните мандати за съставяне на редовно правителство. Тоест, олицетворяващият, първият сред равни, институцията, която не е могла да се справи с този въпрос и да излъчи редовно правителство, му се възлага след това да бъде служебен премиер. Тук има, според мен, поне други варианти, при които, разбира се, логиката сочи на възможности да се излъчва служебен премиер, но не би било подходящо това да е председателят на Народното събрание. Ами то буди основание за недоразумение, защото и най-малкото конфликт на интереси. Защото ако има управляващо мнозинство, което би подкрепило такова правителство, начало с председателя на парламента, възниква въпроса, ами защо не са го излъчили като редовно такова? Нали това са същите хора? Да, защото Народното събрание ще продължи да работи. И възникват и ред други въпроси. И за това трябва да се премислят, според мен, основно нещата, свързани с тези предложения, дали въобще те следва да се развиват през второ и трето четене. Дали би следвало да бъдат гласувани, ако си представим, че е гуверньор или пък председателя на Конституционния съд? Ами те част от управляващите също си дадоха сметка какво означава пък, примерно, председателя на Конституционния съд да бъде служебен премиер. Това ще влече ли по задължение от негова страна, ако даде съгласие да подаде оставка като конституционен съдия, респективно като председател на Конституционния съд, защото ако не и се върне след това на поста си, ще възникнат редица проблеми, ако той е обвързан с искане за обявяване на противоконституционност на определени текстове, имащи отношение
към делата му в качеството и на служебен премиер. И въобще се възникват поредица от въпроси, по които няма яснота дали управляващите си дават сметка точно какви биха били последиците. На този етап, така като ви слушам и не само вас, изглежда, че недоразуменията, професоре, са повече, отколкото плюсовете. Така ли е? В резюме. Така е, но към момента. Аз все пак съм склонен да мисля, че макар и малко да остава във времето... Надявате се на разум ли у народните избранници? Искрено се надявам да е така. Защо? Защото иначе като обявени цели още преди повече от 10 години. Да осигурим възможност, чувство за справедливост у българските граждани, че имаме нормално правораздаване, са много високи и достойни цели. Въпросът е, че като заявяваме такива цели... Нали това беше целта? Прекъсвам ви, но е важно. Нали това беше целта на конституционните промени? По-бързо правораздаване, по-справедливо. И по-справедливо. Да, точно така. И като сме заявили такива високи и достойни цели, буди недоразумение разминаването между онма, което се обявява като цели пред обществото и онма, което в крайна сметка ни се предлага като съдържание на конкретните разпоредби за промени в Конституция. 1 600 000 българи са гласували за депутатите в Народното събрание. В този ред на мисли, имат ли моралното право тези депутати да пипат Конституцията? И този спор го чухме. И този въпрос го постави президента Радев. Сега, това вече е политически и морален аргумент. Разбира се, има основание и за такъв аргумент. Но аз не бих искал да навлизам в политическата страна на споровете относно приемането на промените в Конституцията. За мен е изключително важно, ако може да достигне до повече български граждани, онова, което от чисто професионална гледна точка буди недоумение. Защото в крайна сметка, ако така бъдат приети промените в Конституцията, това ще рефлектира върху всички български граждани. А как трябва да се променя Конституцията? Не би ли следвало да е от всички политически партии? Да се чуят всички предложения? Дори години наред слушаме, че президента има проект за нова конституция и за промени в конституцията. Чух и правосъдният министър да го призове, ако има такъв проект, да го даде, но той не го е дал към този момент. Ами основателно е, ако счита президента, че сега е моментът и има такъв проект, разбира се, да го представи на вниманието и на българската общественост, тъй на сегашното Народно събрание. Би следвало да се включи в дебата. Така е. Така е, но така или иначе въпросът се политизира според мен по начин, който не допуска вече чисто професионално да се обсъди онова, което се предлага в реализирането на иначе, пак да кажа, високи и достойни цели в тази област. И на финала на нашия разговор, професоре, как изглежда в момента имиджа на прокуратурата на този етап, защото така или иначе нов прокурор ще имаме евентуално лятото на идната година. Чухме от правосъдния министър, променял се имиджа на прокуратурата. Оставете ли вие с това впечатление? Ами откровенно казано, аз не деля прокуратурата от другите органи на съдебната власт, защото струва ми се, че това е правилният поглед. И така или иначе ние трябва да се грижим за нормалното взаимодействие между всички органи на съдебната власт, така щото българските граждани да останат с впечатление, че правораздаването като цяло предполага всички да сме равни и законите да се прилагат точно и еднакво спрямо нас. Докато няма такова усещане, няма как да се удовлетвори очакването на гражданите за това, че правораздаването е справедливо. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Предстои да разберем какво ще гласуват депутатите, професор Пламен Панайотов, пред Дънят Онер. Сега следват реклами и ви останете с нас.